Ludnica. Mora da padam po. Много ниско от тук. Ой, Много. гледаш ли кухте, не? Са от тук не се гледа. Ой, кухите са да полева. Кухте. Ти. И значи това е Филип. Шадумана, виж. Шадумана. А вижо! Страшно. А тая кука моментално ще я гледат жълтникава фасадичка, така малко шупака е на Столи Мучев. Ки го видите на YouTube. На Facebook, гарант. Това е Столи Мучев. Много яко дет. Няма го кукста. Много яко дет. Изгоре кукс. А видей, че оздешава къй гюбците. Мири тишина. Ни олу доги нема. Ни олу доги. Никак да изгорят мамата да им гледа. Никак. Ке ги чобива. Да, аз снимам за ТВС. Браво, браво. Дека баваларче. Това... А ви гъб стигне изгор! А ви! Ала! Иначе има облаци, може да има дощ. Не ми се верува. Има дощ, ще го оправя времето. Не ми се верува. Няма шанс това да го изгасна някакъв. Да има квалитетен дощ от 4-5 сата, ама дощ квалитета. Да, оригинал.